И си го тай краката и с него трябва да се разправам. Да. Мишна, ли ви защо сте бага? Абе, Мишна, ти не са това. Погледна, погледна там, ще ви. Абе, Мишна, ти да! Пърчи, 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 да. А сега? Да! Пари, нищо не виждам. Нищо не виждаш. От кога? Защо? Престани за това, се камери главите! Да, ви? Аз си лякам. Лека нощ. Но той тук ли ще спи? А ви виждаш кой е ситуацията? Имаме един така смешен рамец, тя през закъсена. Ситуацията е такава вече цял месец. Когато ти тази римска баня, докато не се сеща за мен. Всяка част не съществува. Извинете, разговорът не пречи и лампите също. Ти непрекъснато мислиш за банята. И по-точно не за нея самата, а за възможности, които тя ти дава. Молите си, тя просто само си афектирана. Абе, афектирана съм аз! Лампата ли ми сте в очите? Да се разсигурам, лампата на то се е стъпкала.